четвъртата вечер пожар в жилищен блок отне 3 човешки живота, а включително и на млад мъж, който се беше върнал, за да помогне на пострадалите да се евакуират. Но много други са спасените, в това число и бебета, близнаци на 38 дни, които пожарникарите спасяват от 8-ми етаж с риск за собствения си живот. Сега следва среща с тях. Ирина Жерева ще ни разкаже. Здравейте, да, намирам се в Благоевград. 3 загубени живота, но десетки спасени. Благодарение на тези момчета, които виждате тук, и на техните колеги от цялата област. Освен тях, тук обаче са и две дами, които са бабата и лелята на близначетата. Заповядайте при нас, какво искате да кажете на пожарникарите вие? На първо време искам да благодаря на господина Давид Глъбов, че едва ли не мина през огъня, рискува живота си, за да спаси на първо време живота на бебчетата, след това на моите близки и приятели. Благодаря за храбростта му. Също така благодаря на Бог, че така да кажа, пусна този ангел-пазител, облечен в униформа. Също така искам да благодаря на другите момчета. Момчета, бъдете живи, здрави. Благодаря ви, че рискувате живота си всеки ден, че сте избрали тази професия, това призвание и че реагирате толкова бързо при подобни ситуации адекватно и спасявате животите. Каквито и думи да кажа, няма да са достатъчни, просто искам да кажа много огромно благодаря. Когато чувате тези думи, как се чувствате? Тежко е се говори, понеже за нас това е едно признание. Но искам първо да изкажа съболезнование на близките, защото това е една трагедия както за тях, така и за нас. Ние също живеем с тях и не ни е приятно, когато има такива моменти. Давид, както и другите, вие сте имали десетки акции подобни, но с какво ще запомните тази акция и спомена за двете деца в ръцете ви? Това беше един, мога да кажа, много рисков момент, който трябваше да предприемем с колегите, защото при тях ситуацията беше доста тежка. Децата едва дишаха вече. Трябваше да ги прекараме през горящия апартамент. Там температурата беше изключително висока. Нямаше кисел въздух. И, както вече чухте, намокрахме им пелените с вода, за да може да ги предпазиме, да ги охладиме и по най-бързия начин ги свалихме от 8-я до 7-я етаж, където вече ги поеха колегите надолу по автомеханичната стълба. Спасяваше се и отпред, и отзад, от двата входа. Ако имаше тук повече от една вишка, както се появиха коментари, нямаше ли си преча тези вишки? Какво ще да стане? На нас малко ни попречиха дърветата. Трябваше да се огрязат заради вишката. И така, и такъв пожар с такова задимяване до партера не бехме имали до сега. Виждали ли сте такъв? С такова задимяване, с такова горене не съм виждал до сега. Удовлетворен ли се чувствате след пожара и след спасяването на толкова много хора? Да, удовлетворен се чувствам. Най-вече заради спасените два живота на малките деца и останалите 28 човека, които успяхме да спасим. Добре. Благодаря ви на всички. Успех ви желая. И както се казва, вие имате професия, за която сте родени, но ви се пожелава по-малко работа в тази професия. Ирина, благодарим ти. Най-нелепото в цялата история е, че се разследва умишлен палеж на един от собствениците на апартамента, от който е тръгнал пожара.